Хей, гладни хора! Днес ще ви покажем как да си направите кюфтет. Ама не как идеи, а с руца от раци. Супер бюджетна рецепта с един доста подценяван продукт, а именно руцата от раци. Трябват ви само 2 опаковки, от тях няколко яйца и панир. Блендираме руцата с един дълтък, малко нишесте и подправки на вкус. Оформяте сместа на малки топчета, колкото орех, и ги панирате, като следвате схемата. Галета, яйца, галета. Леко поливате с зехтин и пъхате във фурната за около 15-20 минути на 180 градуса или до златист загар. И вуала! Сочни кюфтета, които ще изчезват по-бързо, колкото ги направите. Всичко нужно ви чака в любимият ви супермаркет Бурлес.